Здравейте на всички! Много се радвам, че сме отново заедно. Вие сте с таротката Алекс. Искам първо да кажа, че оценявам всички свои абонати до момента. Явно сте намерили някакъв резонанс в предните ми видеа и се надявам да намерите такъв и сега. Това видео ще е, за съжаление на някои, с варианти, тъй като самата тема го предполага. Темата ще е любовна, разбира се, кога той ще признае своите чувства към вас. Кога ще признае чувствата си? Първия вариант и втория вариант и третия вариант. Изберете си първи, втори и трети. Кога? Кога човека ще признае? Аз започвам с първия вариант. Ако не ви се гледат варианти, изгледайте ги и трите. Силата. Интуитивно мога да кажа, до 3 месеца ще ги признае. Силата като цяло е свързана с една женска енергия, която знае как да умиротвори и да умилостиви мъжа, дори когато той е ядосан, дори когато и се струва на нея, че няма как да помогне в тази ситуация или да му предаде сила, тя го прави. Тоест, вие го правите с една мекота и предавате една пълнота в самия дом. Карате го да се усеща, сякаш наистина е мъж и сякаш може да ви бъде полезен. Тук е значение за мъжа да знае, че може да предаде стойност на една жена, че може да й даде всичко необходимо, от което тя има нужда. И когато той усети тази пълна подкрепа от ваша страна, тогава той може да се разгърне изцяло. Нека да видя с още карти. Кога ще признае? Тук за някой може би ще е в края на годината, защото света е завършване на един цикъл. Завършването на цикъла аз го свързвам директно с завършването на календарната година. В случая самата танцорка, която е изобразена тук на картата на света, големия аркан, ми говори за това, че ще се случи спонтанно. Ще се случи в един момент на забавление и за двамата. На място, на което сте и двамата заедно като двойка, където има много алкохол, има много музика, има много тържествено настроение. Или по-модерно вайб. Осмица на мечовете, страхове и съмнения в самия мъж, в човека, които той може да премахне и сам, ако просто се пусне по течението и се позволи да се отпусне малко покрай вас, защото сякаш и вие го усещате на моменти, че е леко самозавързан по някакъв начин. Сам си е вързал превръзката и сам си е сложил тези белезници, без да има нужда от тях. В мрак, в мъгла на моменти сякаш. Не обича да се отпуска пред чужди хора. Вие по някакъв начин сте го накарали да достигне една степен на спокойствие с вас и той това много го оценява. За първия вариант до края на годината със сигурност. Защото не знаете как, без значение дали сте мъж, жена, покрай цялата тази празнична еуфория, хората са склонни да правят неща, които обикновено не правят. И да казват неща, които дори да са имали план да сдържат своите чувства и емоции, няма да се случи по начина, по който на тях им се иска. На мъжете. Защото самата атмосфера ще предполага едно признание, едно откриване и едно засвидетелстване на това, че вие сте жената за него. За първи вариант до края на годината. Така. Втория вариант. Нека да видим. Втория вариант. Доста мрачна и тъмна енергия е в мъжа в момента. Сякаш някой му е забол 10 меча в гърба и той не може да се изправи и не вижда начин да го направи. Тук не знам дали има предателство или лъжа или измама от ваша страна, но човека го усеща така, сякаш не може да направи каквото и да е движение, защото е на земята. Защото се намира в едно такова състояние на сякаш той сам си казва, не мога да го направя, не искам да го направя като че ли. Не е момента за това. Страх ме е, не искам.
Ще изтегля още карти тук. За втори вариант е доста по-различна енергията. Затова обичам да има варианти. Защото виждате как тук самата карта е доста по-тъмна и нагнетена като че ли. Ще изтегля още карти. Кога ще разкрие своите чувства? Ще отнеме време. Ще отнеме доста време, защото на човека му е трудно да се изразява с думи. Трудно му е, тежко му е. Десятка на жезлите, едно бреме, благородене, не иска да постъпва нечестно спрямо вас. Но и му се иска да действа с енергията на осмица на жезлите бързо и спонтанно, но не може. Не може, защото явно в миналото му се е случвало нещо неприятно, що се касае до любовните взаимоотношения и той в момента много внимава. И сякаш всяко едно ваше действие и всяка една ваша дума го потиква да мисли и в тази насока все едно вие го изигравате по някакъв начин. Той това си го мисли, че имате някакви скрити намерения към него, че едва не на моменти сякаш го иронизирате, че се заяждате, че не го усещате като вашата правилна половинка и това нещо му тежи. Кара го да носи много жезли. В момента му е тежко, но тази енергия ще премине, защото кое е положителното в този случай, във втория вариант, че десятка на мечовете е тук. Един човек не може да остане за дълго време в тази енергия на десятка на мечовете. Между 8 и 10 дни, защото жезлите са дни, ще започне да се открехва лека по лека. Да ви прави жестове, които по принцип не би правил, но ще започне да ви показва една своя по-мека страна. Това няма да му идва отвътре, а ще се научи как да го прави. Може би чрез съвети от приятели, от вери. Мъжете често се споделят такива неща един с друг. Няма да стане бързо. Ако искате конкретен срок, след 2 месеца. Даже повече. Просто в момента не му е до признаване на чувства. Той може да изпитва любов, може и да изпитва за някои, които са още в начален стадий на взаимоотношенията симпатия, но не е готов да признае какво наистина чувства към вас. Това беше за втори. Чакайте. Искам да изтегля едно послание от тези, които съм си приготвила тук. Само за втория вариант ще бъде. Да видим какво го спира човека. Ще изтегля сега. Отвори стари рани, не съм готов. Добре. Значи нещо от миналото. Отвори стари рани. Тук вече, ако става въпрос за... В момента започвате да стартирате тези взаимоотношения, нормално, че не е готов. Но ще бъде... Просто бъдете по-търпеливи за втори вариант. И преминавам към третия. Рицар на мечовете изключително бързо и рязко ще го направи. Тук тази рицарска енергия се чаща с меча, се случва до часове, до дни, светкавично бързо. Няма бавната енергия на пентаклите, която се тутка и вече ви се струва сякаш няма да дойде момента. Тук ще стане много бързо. Много спонтанно бих казала. Може дори да сте в колата, може да сте някъде на път. Може да сте също така на публично място, но само двамата. Ще иска да го направи така, сякаш няма да е подготвен да каже думите, които си е подготвил преди това. Просто самата атмосфера на момента ще го накара да го направи. Много бързо. До дни. Искам да видя още карти. Кога ще признае своите чувства? Наистина до дни ми излиза. Сега,
от 3 дни до 6 седмици. 6 седмици е много в случая, честно казано. По-скоро очаквайте до края на декември. Тук. С смъртта една трансформация в самите взаимоотношения. Не бих казала ново начало, защото нямате нужда от ново начало. От това, което усещам тук. Вие сте се добре и така. Чувствате се добре един с друг. Просто липсват явно думичките. На вас ви липсват тези думички от негова страна. Липсва ви заявката за това, че той ще е до вас и ще се изяви като ваша половинка, ваша опора. С пажа на чашите бих казала, че това е един подготвен жест от негова страна към вас. Сякаш представя си го в главата в момента дори какво ще ви каже, къде ще го направи и как ще го направи, но няма да се случи по начина, по който на него му се иска, защото просто емоцията е прекалено силна. И със смъртта като цяло, това не са промени, които са провокирани от самите нас, те са провокирани от обстоятелствата около нас. От самата съдба, ако щете, от фортуната, неочаквани събития. Може би нещо неочаквано ще се случи, когато сте двамата заедно и това ще го провокира да се изкаже, което му е на душата, което толкова дълго го затиска, незнайно защо, и не му дава поле за изява. Много мисли така с мечовете, човек като цяло много мисли и много се самонавива сам като че ли на моменти, а това е излишно. Особено в любовните взаимоотношения. Виждам един не ново начало, нов цикъл на тези взаимоотношения, който ще придаде още повече стойност и на самата връзка. А пажа на чашите е една среща, една покана, една заявка от негова страна към вас. Като наистина това ми се струва като най-положителния от трите варианта, защото без значението е какво иска да направи, нещата, самата съдба, житейските обстоятелства ще провокират да се случи. Така, това беше и за третия вариант. Само искам да изтегля един отговор от ангелите. Чакайте малко. Да видим. Кога ще се заяви чувствата като съвет, не като отговор. Момента не е подходящ сега. Добре, той го обмисля, той си иска точния момент, но всичко ще завърши с един успех. Така, за избралите третия вариант, наистина ми го пожелавам, всичко ще завърши благополучно, така че няма смисъл да се притеснявате. Усещам, че някои от вас са леко притеснени, така наострени, но просто бъдете сигурни, че съдбата се знае работата и че всичко ще завърши благополучно. Това беше за третия вариант. Ако намерите резонанс във всеки един от вариантите, може да ми пишете, може да оставите лайк. И така, до скоро, чао!